Подводните археолози намират кораба на 90 метра дълбочина в морето. Близо до дно Семине. Въпреки липсата на светлина на такава дълбочина, водолазите са категорични, че потъналият ветроход има 2 трюма. Той е в много добро състояние, 50 метра е дълъг. Ветроход, той няма двигател, който ни навежда на мисълта, че 18 или 19 век. До откриването се стига чрез съвместен проект на фондация BSTD и Центъра за подводна археология в Созопол. За да стигнат до потъналия ветроход на 90 метра под надморското равнище, на екипа от водолази са им били необходими 130 минути. Затова те се надяват до другата година Културното министерство да предостави дистанционно управляем робот за големите дълбочини. До края на лятото чакайте големи изненади. Най-голямото от която, ако имаме така съдбата на наша страна, ще бъде един античен кораб, пълен с амфори от 7 век преди Христа. Едно много ценно откритие не само за България, а изобщо в световен план. Повече информация и данни ще има след допълнителни проучвания на потъналия ветроход. За TV7 Станислава Младенова.